Защо Добския? Що Добския? Ми няма някаква дълбоко секретна междупланетарна интервенция, която да е дала пулс на псевдонима, няма и конкретна пикантерия, която да го родила. Честно, бая трябва да пререждам скрине, да тупам в тълена от полуглозганите си спомени, за да открия откъде точно произлиза. Със сигурност много време си ми викат така. От примерно 10-15 етака съм бил пешлеме, още съм си бърков носа с опаките на фланелката, с скейта, 5 отверки, 20 ключа, се задявам вечно падащите колела и... Навярно някъде там малкият Добринчо се е превърнал в Добския, който виждаш и слушаш сега. Откъде, през какво и на къде? От едно много, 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 много бурно емоционално детство с царящо безвремие на престорена радост, изпълнено с цяло си мирис на липа. Направих поредното 180, платих си кафето, с което не остана ни обърнат камък, ни изхарчен залък, ни запален пламък, както нито една не съборена врата. И сега се мъча да се вразумявам, да оценявам естествената кожа от изкуствения велур, доколкото е възможно това естествено е. Дирим кътче на спокойствие, кътче удоволствие, разбира се, семейство, деца и така. Това с хип-хопа любов от пръв поглед ли бе? Не, той никога не е било. Помня моите хора, от които съм се учил родето ячката, винаги след като сцепваха и омазваха моя омашката, аз такъв събирам смелост 2-3 патрона, ставам да сцепя нещо, то безобразията по цени, тотално среде и прекратяне на купона. Да, не знам, по-скоро сме в някакъв спираловиден любовен етюд, в който или той, рапа, ме гони, аз се дърпам, или аз го търся, той пък нещо не ще. Но истината е, че дете бявам след напръщалото му декоте, братле. Съм на сън на парче, защото знам времето тече, аз искам да грабя от него колкото се може повече и повече, преди в миг едничек всичко да се разтресе и просто да спре. Думи към приятел и думи към предател. На предателя няма да му кажа нищо, но на приятеля... Приятелю, остави живота да ти говори, братле. Не ти на него. Остави го, той да те води и той да те направлява. Знаеш, абсолютно всичко е прах и суета. Всичко предварително е писано, изпитано, изпипано, направено. Как да влизаш в нечия рамка, в нечия диря? Ясно е, винаги ще се намира някой глупендер с безпочвеници, претенции, указания, баш знаеш, че лето в носа ти се навира, да дразни, да нервира. Ма не се струва, виж, правил си го много пъти, знам. И сега, ако застанеш страни, поне за миг, братле, няма как да не видиш тягостната утопия, масовата дисхармония, с минимум своеволие, как ти тикат някакви супер спрели, умрели убеждения, че не твой път е правилният, трябва задължение да крачиш по общия. Мекички е за тях, братле, го стискат. Не да успееш да запазиш детското в себе си и да развиеш потенциала си, защото невежеството, братле, е като минус минус прямо бунтарската ни философия. И е нулев шанс тя да бъде зачената от тия човеченци на зарядни устройства, претупали роботи, живеещи неохотно по чужди сценарии, взети от чужди животи. Това не е за нас, братле. Натъпкания път значи комфорт, да, но не и смисленост. Остави ги другите да бягат от страховете, които сами си внушават. Така или иначе, отдавна са изгубили представа за всяка една действителност. Затова дишай, дишай, братчето ми. Диши и дано намериш своето си, да си намериш и призванието и дано то бъде толкова силно, страстно и неудържимо, че да чупи всяка граница и всяко его. Макар че не е лесно. И затова може би повечето хора така и не се намират тяхното. Защото страх, брат. Страх от борбата, от риска, страх от непознатото. Но без самосъвършенстване, самоанализ, ако щеш, без мълчание и тишина, брат, леж, живота е опасен. Без тези неща няма око за красотата, по-късна същината, както няма и представа кой образ е фалшив и кой е реален. Така че, ако си ги пазиш, брат, хвърли ги тия неща, не дай да тъиш съжаление, огризения, дори на времето да си вършил нечитави дела. Днес едно от най-баните неща е прозрението, че един единствен миг бил смислил десетте ти вече отминали лета. Сега си говоря, ама не ти казвам какво правиш, ти си знаеш. С какво искаш да те запомнят? С какво искам да бъда запомнен? И колкото и клиширано да звучи, братле, с делата си вероятно и с някакъв спомен скромен, за мисли чисти, изписти и листи, не и да потънали в прах.